Какво става, хора? Аз съм Chris Games BG и днес ще играя Happy Wheels. По-скоро ще снимам, не ще играем, но се тая. Сега играем някакво странно ниво, което не трябва да позволим на този човек да ни убие. Сега дядо Коледа. Фак. Хвърли копия и ме уби. Нещастник. Не истинския този в играта. Истинския е маняк. Не! Не! Гатас. Майка ти. Направо му ебахме. Умрях. Отново! Аз съм ослабнал на тази игра. Остане ако не на shift. Ще карам назад, да? О, не. Аз се успял. Гаскам. Кой беше той? Направо ми изкърти черепа. Почвам от начало. Кой? Пусни ме! Глупак. Глупа машина. Такава. Пусни ме! Рип. Плого! Опа. Трудно ниво. Пак! Жив съм още. Ако бях паднал на финиш, щях да ви убия. Рип. В този клип ще ви кажа, че има нова мишка, което е добре. Геймърска. Много скефа. Сигурно вече сте видяли клипа на Dead Games BG, Чмата е дечушки, Чмата е дечушки 2. Голям смях. Много се смях аз на клипа. Чмата после заплашваше един, че го приби. Братовчет ми, т.е. Недялко. Той се пише Бушона Димитров. Сигурно сте го видяли в коментарите, ако сте гледали клипа. Мен наистина много ме скефи. Как Чмата яде чушки. После физиономията. Ако не сте го видяли, напишете Чмата яде чушки или просто Dead Games BG и се абонирайте за него. Ако не сте, както и за мен. И така. Фак. Тя нива много ги обичам. Сега крак нямам. Ще кажа крак. Гадос. Проснах се по лице. Фак. Сори, че умирам на повечето нивца. За края исках да умра. Опа. Така. Победам. И продължаваме с това. И клик. Не! Паднах на хакер. Трябва да пробвам пак. Може да падна на някой
по-добра титла. Не! Инако паднах на О. Май. Ай, намести се, бе. Така. Така. Аркео! Хайде, разкарай! То ми чупи главата, бах чакай. Сега продължаваме с това. Ох. Аркео! Юху, мина го! Ще видя на какво снимат другите, Mythic Play 3 и 9 Games. И може да снимам на всякакви други игри, също като тях. Ако някой от вас знае как се прави аватар, да ми каже, ако може. И ако има възможност, защото ще си мисля да си направя аватар и да си го сложа като снимка на това YouTube канала. За да се кефя повече, че имам по-готина снимка. И последния. Охо, имам още свордове. Сядвайте. Седна на меча. Печеля. Но никъде не е изписал Виктория. Така. Продължаваме с това ниво. Всяко. Завърших на задна гума. Скола. Так. Се забравям, че на тая тапанджийска игра трябва... Не може да... Фак! Добре, сега да цели нямам. Не! Фак! Просто идеално. Дори не знам какво трябваше да се прави на онова ниво. Само един меч. Уху! И се измъкнах от него. Тан-таран! Без глава. Гадост, гадост, гадост. Гадост! Мразя като се заклещи тъй. Готово. Падам. Моля те. Стъпи поне на пода. Аркео! Опа, Gangnam Style. Ей! Трябват ми още мечове. Дум. Бос! Ау! Ох. Бегай! Бързо! Там-там! Само крака ми стигна и спечелих. Значи можело само да се хвърля. Само да се хвърля крака и печеля. Спасих я. Аз се спасих. Не знам, що не ми отчети победа. Хайде! Абе! Не! Фак. Пак рип. Сега продължавам. С най-дразнещите нева на света. Много се дразня. Като падна така между някой. Мех. Good. Pro. Мина ги бързичко. И това направо. Едно от две изи.
Това не е изи. Балфал. Сериозно? Не знаех. Нормално. Топка. Гадус. Както си влязла, така и ще излезеш. Чука. Аз как ще стигна долу? Хайде. Хайде. Ти казвам. Уин! Дори направих салата баталия. Суперско. Никита Димитров. Фак. Най-гадния ботъл рън. Тъпото лапи ми съсипа ботъл ръна. Как се очакваше да отида там? Още един път. Никита. Падам надолу. Тъпия ботъл рън. Нивото е готино. Подам 5 защи. Продължавам. С още едно ниво. Приключвам. Въх! Точно ми заби... Не. Твърде заед съм да планирам отмъщение. Той има заби в маста. Не, така няма да мине. А тъй. Аз да го забях маста. Аре още един клип. Не клипа ниво. И приключваме. Мисля, че са сетили да се абонирате и да лайкнете клипа за томболата, за 3D интрото. И който спечели му давам интрото. И скайпа в коментарите. Клипа се казва твърде важно. По-скоро само важно, ама нищо. Така. Това само трябва да го мина. И трябва да се разкарат тия букуци, че ако ме защипат... О! Газ! Газ назад на... За... Вой! Как го усетих това нещо? Оу! Браде! Тривичка и уин! Да видим докъде ще отида. До там. И това ще бъде този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако така, дайте палец нагоре и се абонирайте за моя канал. Ще се видим в следващия клип. Чао!